2. Сервис за България. И на таблото виждам, че има една записана точка в нашия актив. Равенство 1-1. А тази точка вероятно дойде от решението на съдиите да накажат Родригес за реакцията му в края на четвъртия гейм. Торес. 1-1. За България. 2-1 за България. Сервис Теодор Богданов. Великолепно се справиха в тази ситуация нашите момчета. Сигурно ще я повторя и да видите откъде дойде тази точка. Естествено от добрата игра в защита. Теодор Богданов. 3-1 за България. Втора точка са домакините. Перес. 2-3. Шанс за испанците. Топката попадна точно върху линията. Перес. 2-3. Ето, че испанците намалиха силата на сервиса и вече не рискуват толкова. Боян Йорданов. 4-2 за България. Изтръпнах в един момент, защото нямаше кой да изпълни ролята на разпител. Андрей Жеков беше останал на земята. Хубавото е все пак, че се справихме в тази ситуация и най-вече Боян Йорданов, който не свали топката, игра по пръстите на испанците. Боян Йорданов. 4-2. Родригес. 3-4. На 3. Наистина е фантастичен Боян в тайбрека. Сякаш картината ме връща към онези страхотни мачове на Боян преди 2 години на световното първенство в Япония. 5-3 за България. Методи Ананиев. Севеляно. Крайните нападатели на испанците са много резултатни. За Севеляно това е 14 точка. Перес има 23 и Родригес 16. Стойков. Възможност за контратака. И точка за България. Много важна точка. Изключително разиграване. 6-4. 6-4 за България. Още веднъж на повторението. Успешна блокада. Дано тази точка, която беше, пак казвам, много важна. А и дойде след много продължително разиграване. Да притесни още повече испанците. Стойков.
Фаласка с две ръце. Това ще бъде Жеков. Да, точно така. Великолепно подаване на Фаласка към Жеков и 7-4 за България. Струва ми се, че нашият разпител сега трябва да благодари на Фаласка. Чудесно, чудесно бе това подаване. Ето, вижте сега още веднъж с две ръце перфектна контра за Жеков. Христо Цветанов. 7-4 за България. И ето, че чуваме съдийски сигнал. Съдийски сигнал на втория трефер. Пак казвам, нашият добър приятел Юмит Соколу от Турция. Без на няколко пъти, спокойно мога да го кажа, даде по едно рамо на домакините. Фаласка. Стойков. Аут. Топката е аут. 8-5. 8-5 за България. 8-5 за България. Разменеци жестови усмивки. Мартин Стоев